Здравейте, приятели, нека Predator до на 99. Аз съм Мартин. Това е следващия епизод на FIFA Career Mode, епизод 2. В този епизод ще играем мачовете с Stoke City и другия матч беше Aston Villa. Момента виждате как си избирам формацията и склада за правя някакви извънземни смени просто. Търся място на Ромело Лукако, но доста се почувих къде го сложа, защото все пак имаме Филипе Коутиньо, Луис Суарес, Даниел Стърич, исках да им дам шанс на всички почти. Не исках и Ромело Лукако да го пускам като резерва. Също имаме Луис Алберто и доста добри играчи като цяло. Ето вече сме на Анфилд, ние сме домакини, виждате отборите излизат. Съставите на двата отбора излизат. Коментаторите Мартин Тайлер и Алан Смит, естествено, но той път ще коментира за вас Мартин Каваски. Виждате Кол Туре. Той футболист не мога да сети точно кой е. Просто съм забързал клипа, виждате двамата капитани. Стивън Джерард и Хънт. Ето ги нашия състав. 3-4-1-2 е нашата система. Нашата формация, на моя грешка. Ето я 4-1-4-1 е на Stoke City формацията. Извинявам се ако нещо бъркам, но не съм много добре с тези неща. Ето и първата атака е за Stoke City. Доста агресивно започнаха като цяло. Чарли Адам само че за щастие не успя да намери целта. По-точно да му да бие. Ето Ромело Лукако, но тук Ромело Лукако сбърка. Като цяло този матч доста голям натиск от Сток, но ето тяхната тъпа грешка и Даниел Стърч все пак нашия невероятен нападател намери тяхната врата и погледнете такъв бък от тъфа просто. Само не знам защо ми лагва толкова камтасията, но няма значение. Надявам се това да не се отрази на клипа. Все пак. Stoke City продължаха да атакуват невероятен рейд тук на Етрингтън, който финтираме с че един или двама, но все пак не успя да направи нищо. Но ето тук още една доста опасна ситуация. Но мисля, че Агер успя тук да се намеси. И ето, че те правят с мени. Крачва място на Джонатан Уолтърс. Ето и Лукако невероятни финтове. И Лукако пуска пас към Хосе Енрике, който намира целта някак си. И в 90-та минута резултатът става 3-0. Което е добре за първи матч, но като цяло доста резно имаше по клипа, иначе клипа беше станал 30 няколко минути, двата матча по 5 минути плюс доста неща. Виждате шутовете, 8, тяхните са 2. Целта са 5, тяхните 0, 49%, пасове, тяхната са 40 няколко мисля, че беше. Това няма никакво значение. Ето започваме матча с Aston Villa, отново оправям състава. Много същата формация. Доста ще залам на тази формация като цяло. Отново си измислям тук някакви брутални. Отново не пускам Филипе Коутиньо, което мисля, че беше грешка. Този матч специално. Този път сме на Forest Park Stadium. Много стаите на двата отбора излизат. Ще я Гласпас, Лукако, Даниел Стърич. Мисля, че и белгийца доста ще се развие при нас, поне, но коментаторите Мартин Тейлър и Алан Смит и следващия епизод не знам дали ще се занимавам пак така да режа моментите или ще снимам един цял, ще видим, няма значение. Също искам да се извиня, че нямам трансферите, но просто не съм си закупил играта и това е малко предсакващо случая. Ето го и нашия вратар Симон Миноле до Даниел Стърич. В този матч Симон Миноле беше доста, мога да кажа, звездата на отбора ни. Не точно защото. Ще видите след малко отново двамата капитани, Рон Влар и Стивън Джерард. Ето тяхната стартова 11-торка. 4-3-2-1 е тяхната формация. А нашата отново е същата като в предишния матч. Пол Ламбърт с Андреа Вайман, мисля, че беше на върха.
за тях. А на нас точно кой беше на върха беше, сега ще видим точно. Аз смисъл, то всъщност няма, Како е малко по-назад като плеймейкър, нещо подобно. Извинете ако бъркам, но ето Бентеке какво правиш с нашата защита. Сила! И още в началото те имаха невероятна възможност. Но ето го и нашия отговор. Стърич. Не, всъщност това не беше Стърич, мисля, че беше Яго Аспас. Няма значение. Доста добре се разбират нашите двама нападатели, Луис Суарес и Даниел Стърич. Той пуска пас към Рамзи и Рамзи центрира естествено. И това е първият гол. Даниел Стърич открива резултата в 18-та минута и невероятен селебрейшън. Това са някакъв нещо като бък. Продължавахме да натискаме. Тук Лукако, пас към Суарес, но Суарес не успя. Отново Стърич, пас към Суарес отново. И Суарес отново не успя да направи нищо. Не успя да финтира там. Можа да видя точно кой, но ето погледнете сега. Ел Махмеди, пас към Вайман. Там не можа да видя Кол Туремиш, че не успя да скочи както трябва. И Анди Вайман намери целта, след като Симон не успя да се намеси по най-добрия начин, но все пак. И така свърши първо по време, един на един. Вижте, 5 шута имаме, а те само един. И то е един точен имат. Но Ел Ахмади, видяхте какво направи, след това той нацели дори гредата, което беше доста интересно. И след това погледнете комичния гол. Това беше невероятен автогол. И това може би ни костваше точките в този матч. А след това, когато си мислех, че ни не мога стане по-лошо, Керан Кларк ни наказва и това е резултат вече 3-0. А Астън Вила не спираха да атакуват. Атака след атака. Тук Луна не успя по най-добрия начин. Симон Милоне се меси по страхотен начин. Виждате Суарес и Стърич какво правят. Стърич и това е 2 на 3. Даня Стърич все пак успя. Тук той върна надеждите ни. До последно ние се борихме. Но Ак Бохор тук в 81-та за малко да намери вратата. Всъщност теж да я намери, но Симон Миноле го спря. Даниел Стърич и тук пропускаме може би едно от най-чистите си положения за това към края. Не, всъщност това беше една от най-чистите. Даниел Стърич минава тук през тяхните защитници и погледнете каква греда само. Каква греда. И така свърши матча 3 на 2. Съжаление, ние този път загубихме, но така е във футбола. Един път печелиш, друг път губиш. Но няма значение, не знам точно на кое място сме, но защото в момента, но следващия път ще играем, имаме матч, мисля, че за Capital One Cup. Но ето,